Предизборен диспут. Платена форма. От концертно студио на Радио Варна и в нашия ефир започва предизборното студио с водещ Жоро Бакяров, в което гостува адвокат Диан Иванов, втори във Варненската листа за народни избраници на политическа партия Републиканци за България. Формата за участие е платен диспут по споразумение за реда и условията за отразяване в програмите на Българското национално радио на предизборната кампания за парламентарните избори на 4 април 2021 година за 45-то Народно събрание. В следващите минути ще чуем каква е програмата и визията на партията, която представлява адвокат Иванов за съдебната реформа и развитието на съдебната власт. Времето, с което разполага господин Диан Иванов, се определя от споразумението, което подписват всички кандидати за депутати. Добър ден, господин Иванов. Бях длъжен да споделя тази информация със слушателите, така или иначе. Добър ден на вас и на вашите слушатели. Изключително ми е приятно да съм гост във вашето студио. Така, да започнем сега по същество. На заседанието на Изпълнителния съвет на партия Републиканци за България на 29 ноември миналата година адвокат Диан Иванов е определен да отговаря за сектор правосъдие. Предлагам първо да се представите, вашите професионални компетенции, кариерата в системата, която ще дискутираме, и после ще минем по същество към въпросите, защото темата правосъдие не само в последните години, а и през целия преход е ключова, най-критикувана и до голяма степен обяснява защо някои процеси в България се случват или не се случват. Заповядайте. На 42 години съм. Завършил съм средното си образование в град Варна, първа езикова гимназия, английски профил, висшето си образование в София, Софийския университет Свети Климент Охридски. От 18 години съм адвокат, вписан във Варненска адвокатска колегия. Управлявам адвокатско дружество с офиси в София и във Варна. Постоянно практикувам адвокатската професия, явявам се по дела най-редовно. През лятото на миналата година бях поканен от господин Цветан Цветанов и от господин Веселин Василев, който е водач в листата на Републиканци за България в трети многомандатен избирателен район, да се включа в проекта. Бях в инициативния комитет, после учредител на партията, участник в учредителното събрание, председател съм на контролния съвет на партията и координатор сектор правосъдие. Благодаря ви за краткото представяне. Нека ви питам нещо в началото, понеже в България във всички социологически изследвания ситуацията с съдебната реформа и сектор правосъдие присъства винаги на челните места като проблемни. Вие вярвате ли на съдебната система и всички нейни фази? Следствие, прокуратура, съд. Знам, че вярата няма правна тежест в съдебна зала, затова може да заменим думичката вяра с доверие. Имате ли доверие в съдебната система? Такава, каквато е в момента. Имам доверие в голяма част от професионалистите, които изграждат тази система, в голяма част от личностите. Смея да твърдя, че болшинството от магистратите са изключителни професионалисти. Естествено, не могат да бъдат поставени всички хора под един и същи знаменател. А по отношение на системата, считам, че проблема на първо място е в морала на хората, които участват в тая система. И е много трудно с законодателни промени да бъде променен моралът. Все пак ние от Републиканци за България успяхме да изградим една стратегия за управление на съдебната система. Събрахме група от повече от 30 юристи в продължение на 9 месеца, чрез множество срещи, конференции, видеовръзки. Успяхме да съставим план за управление на съдебната система. Не би го нарекал реформа, съдебна реформа, защото реформи вече 30 години осъществяваме, започваме, след една година ги спираме, нови реформи, и това е една от причините за състоянието на съдебната система. Трябва да има една по-дългосрочна визия, която да се следва, и ние от Републиканци за България
сме готови с тази визия и ще я следваме. Кои са основните акценти във вашата програма? Казвате визия и дългосрочна програма, която трябва да се следва през годините, за да се случат нещата в съдебната система. Кои са основните проблеми на тази система и как смятате, ако не се проведе реформа, как смятате, че могат да се променят нещата, които така са основния проблем сред българите, които как вече отбелязах в социологическите проучвания винаги поставят проблемите в съдебната власт на първо място? Проблемите в съдебната система са множество и аз времето ми е изключително кратко да се спра на всички от тях, но ние сме извели 9 акцента от нашата програма. Обикновено при представяне на програмата започвам с промените в Конституцията около фигурата на главния прокурор, тъй като тази тема е изключително актуална през последната година, година и половина. Но сега бих искал да се спра на тези промени, чиято реализация би довела в един краткосрочен план до подобряване достъпа до правосъдие на обикновените граждани. Бих започнал на първо място с електронното правосъдие. Електронното правосъдие е част от голямата тема за електронното управление. Това управление, което ни беше обещано 15 години, за което бяха изхарчени милиарди и което не се осъществи. Миналата година стигнахме до там, че около 2 месеца съда отказа да работи и да защитава ефективно правата на гражданите и бизнеса. Материалните загуби от това все още не могат да се изчислят. Поради тази причина ние настояваме и ще работим за спешно до изграждане на единния портал за електронно правосъдие, за да могат да се провеждат онлайн заседания и в ситуации като тази да не спира работата на съдебната система. На следващо място бих обърнал внимание върху липсата на имотен регистър. Защо е толкова важно да имаме реално функциониращ имотен регистър, който управляващите в момента прокламират, че съществува, а такъв няма. Собствеността на гражданите в недвижимите имоти, оборотът на сделките, свързани с недвижимите имоти, е ежедневие, изключително важно за българина, тъй като българина традиционно инвестира в недвижими имоти, има доверие в този актив. Какво представлява електронен имотен регистър? Той трябва да бъде функционално свързан с кадастъра, за да може, когато човек влезе в системата на кадастъра, кликне върху имота, да му излезе историята на този имот за последните 100 години, да се виждат всички сделки, възбрани, ипотеки, искови молби и така той да бъде сигурен, че купува имот, чиято история познава. Друга важна реформа, която предвиждаме, която е свързана пряко с достъпа до правосъдие, това е режимът на съдебни такси и съдебни разноски. По-настоящем режима създава непреодолима бариера пред гражданите до достъпа до правосъдие, тъй като таксите са изключително високи и при по-голям материален интерес е нужно да се заплати много висока такса. Ние предвиждаме една намаляваща прогресия и таван на тези такси, както една част от тези такси да бъдат заплащани в началото на процеса, а друга част да бъдат възлагани на загубилата страна. Също така предвиждаме да бъде регламентиран резултативен адвокатски хонорар, който да бъде присъждан на загубилата страна. Какво ще рече това? Обикновения гражданин, който няма пари да води едно дело, ще може да се ползва от адвокат без да му заплати. Стига адвоката да прецени, че има кейс в случая, той може да води делото със свои собствени усилия и да получи адвокатския си хонорар на края на процеса от загубилата страна. Бих направил преход към промените в Конституцията, които са основополагащи за правилното функциониране на съдебната система. И тук вече ще се спра на фигурата на главния прокурор.
фигурата на главния прокурор в съгласно нашата конституция е на пирамидата на прокуратурата. Ние считаме, че трябва да бъде преосмислена ролята на главния прокурор в тенденцията в връзка с препоръките на Венецианската комисия и добрите европейски практики. Ще ви прекъсна само да ви питам, съгласен ли сте с тезата, че фигурата на главния прокурор в България, така както е замислена и така както се възпроизвежда през годините, е една всевластна фигура, която не подлежи на контрол от никого? Абсолютно съм съгласен с това и нашата идея наистина е да бъде преосмислена тази роля на главния прокурор. Тази му всевластна функция идва и от начина му на избиране. И този избор е силно политизиран и ние ще работим във връзка с намаляване на политическата квота на Народното събрание във Висшия съдебен съвет. Понастоящем 11 от членовете на Висшия съдебен съвет се избират от Народното събрание. Нашето желание е тази бройка да бъде намалена на 9, като по този начин бъде намалена възможността изпълнителната власт да диктува обвинението. На следващо място предвиждаме възможност президентът да налага вето при избора на главния прокурор. Какво ще рече това? Видяхме, че всеки един избор е свързан с скандали относно личността на главния прокурор. Нашето желание президента да има възможност да откаже да подпише указ за назначаването на конкретен главен прокурор, а последващата процедура да продължи с нов кандидат. Тоест това вето няма да е като в Народното събрание. Един път вето, отхвърляне и гласуване на това, което е първоначално. Не, нашето желание е това вето да бъде непреодолимо и да няма възможност Висшия съдебен съвет да гласува същия кандидат, а да трябва да издигне нова кандидатура. Всъщност, изпреварихте моя въпрос, свързан с Висшия съдебен съвет. Според вас това е основният проблем по начина, по който той е ситуиран и квотният принцип, който е заложен там? Превеса на политическата квота се явява проблем, тъй като съдиите и прокурорите реално не могат да се самоуправляват, не могат да кадруват в техните ресори. Нашето желание е Висшия съдебен съвет да бъде разделен на колегии, една на съдии, една на прокурори и следователи. Като пропорции, да кажем за слушателите, какви квоти би трябвало да има според вас, така че да се постигне този баланс, за който говорите. И никой от тези квоти да няма преимущество и да налага своята воля. Нашата идея е да има преимущество професионалната квота. Било то с една бройка. Но да има преимущество професионалната квота, все пак запазването на политическата квота е необходимо условие, защото отговаря на принципа на разделение на власти, власт възпира власт и е задължително да има и политическа квота. Но тя не трябва да бъде с превес. В момента политическата квота е с превес, тъй като и трима от членовете на Висшия съдебен съвет са така наречените трима големи. Неведнъж в Висшият съдебен съвет е ставало дума за това членовете как се избират там. Не само по квоти, а и тяхната квалификация. Доста често става дума за това, че хора без съдебна практика, хора, които не отговарят на определени изисквания, биват поставени като членове на Висшия съдебен съвет. Сега имаме и пресен пример с съдиите, които бяха предложени от съдебната колегия за Европейския съд, Европейската прокуратура на госпожа Кьовиш. Делегираните прокурори. Да, именно. Там 7 кандидатури бяха така, как да се изразя по-дипломатично, бяха отхвърлени, да. И в този контекст там също присъстваше този момент, в който се изказват съмнения и опасения, че предложените прокурори не отговарят на определени изисквания. Така е, когато се предлагат еднолично
а не от общи събрания на гилдиите. Има един порок в избора на кандидати за Висшия съдебен съвет. Обикновено кандидати се избират в пенсионна, след пенсионна възраст. Аз считам, че трябва във Висшия съдебен съвет да участват действащи магистрати, които имат поглед отвътре и те да продължат своята магистратска дейност, а не да я спрат, да се откъснат от нея, 15 години да стоят във Висшия съдебен съвет. То го има и другия момент, в който пък хора с липса на стаж са така на ключови позиции. Не бих казал, повечето от членовете на Висшия съдебен съвет са доказани професионалисти, но мисля, че не трябва да се откъсват от магистратската работа, като по този начин ще имат наистина поглед какво се случва в системата и могат да бъдат много по-добри администратори. Като Висшия съдебен съвет, мисля, че трябва да заседава на сесии, да не е постоянно действащ орган. Сега ви предлагам да поговорим за един друг казус от действителността в българското правосъдие. Делата, които биват обжалвани, ищците осъждат обвинението на база решение или на български съд, или на Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Ето буквално преди тази седмица стана ясно на 4 март, че прокуратурата е осъдена да плати общо над 400 000 лева обезщетение на фирма, която преди 11 години получи обвинение във връзка с акция Октопод. Не е никаква тайна, че обвинения в България редовно така бива обсъждана по какви ли не дела и че става дума за нарушени граждански права по време на ареста, обвинения, които не са издържани законово, продължителни процеси. Как виждате решението в този проблем? Може ли да се говори за лична отговорност, която да носи прокурора в такъв случай? Защото, в крайна сметка, прокуратурата е осъдена, но данъкоплатецът се плаща. Една от промените, които е залегнала в нашата програма, това е закриване на специализираното правосъдие. Специализираното правосъдие беше създадено преди около 11 години. То имаше за цел да създаде една машина, която да се бори срещу корупцията и организираната престъпност, но в течение на годините се превърна в един инструмент за разправа с неудобните, с политическите опоненти. Делата в специализирания съд траят с години. Обвиняемите, често знакови фигури, стоят в така наречения предварителен арест с години. И след 6-7 години излизат с едни оправдателни присъди, за които после страната плаща, държавата плаща големи обезщетения. По отношение на личната отговорност на магистратите, не мисля, че такава е възможна. И считам, че това... Не работи, няма да работищо. Добре, тъй като времето на нашия диспут привършва, така да очертаем някаква заключителна част. Аз исках да започна с това. Първо искам да изкажа съжаление, че дебата не се състоя, тъй като нямаше и представители на другите политически сили, но след като си направих труда да прочета предизборните платформи на всички политически партии, забелязах, че такива отсъстват. Затова... Тоест в техните платформи не присъства темата правосъдие, така ли? На места изобщо липсват платформи. За какво трябва да говори това? Това трябва да говори най-вече на избирателите, които трябва да гласуват, трябва да четат идеи, трябва да гласуват за платформи, да не гледат картинки, да гласуват за реални кандидатури, да гласуват за кандидати за народни представители, които познават. В нашата листа абсолютно всички кандидати са от град Варна.
за разлика от листите на другите политически партии, където почти не забелязвам варненци, основно виртуални герои от Фейсбук, с които избирателя няма никаква комуникация, няма никаква обратна връзка. Ние от Републиканци за България заставаме с лицето си, заставаме с нашата експертиза и нашата визия за управление на държавата. Затова призовавам вашите слушатели на 4 април да гласуват с номер 21 в интегралната бюлетина за политическа партия Републиканци за България. Добре, аз ви благодаря за това представяне. В ефира на Радио Варна беше адвокат Диан Иванов. Още веднъж да напомните вашия номер. Вашия номер на бюлетината. Номер 21. Добре. Така завършва този първи диспут в връзка с парламентарните избори на 4 април 2021 година за 45-то Народно събрание. Аз бях Жоро Бекяров. Следващата събота ще продължим с тези диспути. Надявам се в ефира на Радио Варна да има сблъсък на идеи, на мнения, на платформи и повече кандидати, освен така да водим едно интервю буквално, а не реален диспут, но това зависи вече от останалите участници в тези избори. И аз имам същите надежди. Благодаря ви за вниманието. Както вече казах, следващата събота отново в ефира на Радио Варна с следващия диспут. Колегата Валерий Великов ще води диспут на тема здравеопазване.